Днеска видеото няма много да се разливам. Ще го направя кратко. Явно хората, аз го знам, зомбираните, той си е едно навлюбен човек, съм го казвал, да му кажеш, че жена му изневеря и той да види и ще намрази тебе, не жена си. Същата работа е сега с тея, с криптовалутите. Под всяко видео има поне 10 тапанара, дед ме пишат, какво ще кажеш за биткоина. Ами, ви явно или аз говоря на китайски, или явно мозъците са ви колкото много аспиринчи, тези криптаджиите, че не ме разбирате какво приказвам. Аз за вас не говоря. Вие сте хазартно зависими наркомани, които се занимават с борси, с крипто, с инвестиции по борсите. Това е хазарт. Това е зависимост. Но те са измислили една думичка, модерна, в какво да си инвестираш парите. Аз казах, това е хазарт и ще ги загубите. И казах, не знам колко крипто борси за милиарди трябва да фалират, че да се усетят, че са абдали. Няма да се усетят. Аз говоря за те, които те първа решаят да си загубите парите и да станете наркомани като те. Така наречените инвеститори и какво да инвестирате. И едни гурута, дето ви приказват алабализми, ако искате, слушайте тях. Аз казах, биткоина ще го вдигнат пак и ще почнат нагоре-надолу, нагоре-надолу. И казах, това е пукане, секс. Леко тръгва нагоре, после пак ще пада, после пак ще тръгва нагоре. После пак ще се срива. Когато решиш да купиш, той ще падне. Като решиш да продадеш, той пак ще се дигне. Защото в момента точно това стана. Дигнаха го. Оня ден беше 73, сега е 68. Така, един ме беше написал, добре, че не те послушах, на 20 000 да продам. Добре бе. Се опитам елементарно да го обясня. Ако имаш един биткоин и си го купил, няма значение на какви пари. Да приемем, да кажем, предния път беше станал най-високото 65 000 долара. Паднало до 16 500. Не си продал. Добре. Но никой не ти гарантираше, че сега се върне. Върнало се. Станало 73. Станало 90, ще да стане. Но ти не си продал, бе. Ти имаш един биткоин. Не мога да разбираш, то за говедо трябва да си, да не го разбереш. Ти имаш един биткоин, който се равнява днеска, ако решиш да продадеш на цената, която е днеска. Ти не си спечелил. Ако влежиш в кючека, да се направиш на интересен, да печелиш от крипто, от биткоин, вече ти ставаш комаржия. И сега, примерно, ви задавам въпроса. На 68 днеска, какво ще правиш? Ще купуваш или ще продаваш? Ще отиде ти някой да ви бай на такова настъклена топка да го види? Ми това е хазарт. Ти гадаеш. След като гадаеш, ти си вътре в патърника. Сега ако купиш на 68 и падни, ти ще продадеш на 50. Като си мислиш, че може да падне до 16, пак ще се подплашиш. Ще изгубиш 18 000 долара. Ще тръгне малко нагоре, ти ще купиш, ще си мислиш, че пак ще стане 70, то пак ще върне. И ти какво си направил? Имал си 68 000 долара и в един момент, като бъркаш два пъти курса нагоре-надолу, имаш 30. Нищо не си направил. Като си купиш един биткоин, ти си имаш един биткоин. Колко пари ще става? Ти имаш един биткоин, ти не си напечалва. Ти си напечава, ако го продаваш на висок курс и купуваш на нисък и пак. Ама ти не си баба Ванга. Ти не си баба Ванга. И рано или късно ти ще я объркаш. И аз казвам, не се занимавайте с това. Това е превенция. Профилактика. Не го прави, казвам. Това е хазарт. Който иска да ме разбере,
който не иска да си купува биткоини, да си купува етериум, да си купува каквото иска. Да става хазартно зависим. Това е болест. Няма спечелване от тая работа. Вие 24 часа, когато почте да се занимавате с това нещо, така наречено уж ще инвестираш, ти ще си 24 часа там, главата ти ще бъде да купувам ли, да продавам ли. Да купувам ли, да продавам ли. Ти ставаш наркоман. Психично рухваш, психически. Имам един приятел, който си пръста мозъка от тея. Накрая тръгна да занимава с борси, ще еш да ги обира, ще еш да прави милиони. От милиони ти станаха нула. Като се събудеш и наливаш и водка и цигара и беше там пред компютъра да играе на борсите. Ей, днеска спечелих 30 000 долара, ама като губи ни казва и накрая свършиха парите и си пръсна мозък. Който иска да го прави. Това не е бизнес. Това е хазарт. От хазарта, запомнете едно нещо. Винаги печели казиното, организатора. От биткоин печелят, които са го измислили. Вие сте ахмаците. Вие няма. Има един дед на криптоборси. Те направо ги праскат на, по милиарди. Ги палят. Има едни тарикатчета, дето вземат процентчи да ви ги смене, защото криптото не е много легална валута. Направо е нелегална. Кой какво ще я приказва? Трябва да минете през тези борси, да ви ги обърнат в долари. В долари. Не се смята един долар е или колко си биткоина, а се смята един биткоин или колко си долара. Опитах се да го обясня. Не се занимайте хора, които имате акъл. Няма да спечелите. Вие ще станете хазартно зависими към борсата, към това. Вие ще изтрещите. Няма да спечелите пари. Ще загубите парите. А който иска, да не ме слуша. Точно това казах, че ще стане. Ще дигат, ще смъкват. Ще дигат, ще смъкват. Пак ще го стринат, пак ще го дигнат и един ден ще изчезне. Това казах. Който ни внимава в час, си за негова сметка. Казах, че ще почнат да ви клатят нагоре, надолу. И те точно това направиха. Пак който иска да вярва на разни такива суполанковци, дед млякото още по устата им, с такива едни терминологии, издават ини книжки, как да се научите, който иска да го прави. Биткоин, криптовалута, борси, фондови, в кого да си инвестираш, в метали, зад метали, ти метал не си виждал на живо, ще инвестираш, ти не знаеш за какво става въпрос. Това е хазарт. Това е ти гадайш. Може да стане, може да стане. И рано или късно, ти ще изтеглиш късата клечка и ще се изплющиш и ще задлъжнеш, както в казината, в машинките, само че там размери са огромни, още по-големи. Те не случайно те заребяват, примерно, 1000 долара внасяш, може да работиш 10 000 долара, примерно, на тези валутните борси. Така че, който иска да ми вярва, който не, да инвестира в биткоин, в каквото си пожелай. Запомнете едно нещо от мен. Когато имаш 100 000 долара, пример, ти имаш 100 000 долара, ще ги смяташ в долари. А не днеска колко станал, утре колко станал. 100 000 долара. Защото ако объркаш курса нагоре-надолу и ще имаш 90, 80, днеска му имаш 110, но рано или късно ти ще я объркаш. Не, стискаш си паричките като умрял свеж. Имаш 100 000 долара. Това е. А в тея крипто това е някакви уравнения виртуални някъде си. Това е супер измама. Измамата на века. Криптото. И най-вече биткоина. Който иска да ми повярва, който не иска. Халал да са му инвестициите, халал да са му парите спечелени, халал да му и всичко. Но който иска ма послуша. Не се занимавайте с такива простоти. Вие ще станете зависими към тая глупост и ще си припълнете живота на роднините и на всички покрай вас. Който иска да ме послуша, който не, да прави каквото иска. Чао!